Започват новините. Мес мен Калин Иванов. Здравейте! Кардинални рокади месеци преди изборите в ГЕРБ Видин. Александър Матеев пое областното ръководство на партията от ръцете на дългогодишния шеф на ГЕРБ Владимир Тошев. Изненадващата рокада идва след събрание на структурата във вчерашния ден. На брифинга веднага след гласуваното решение присъстваха и кметът на Видин доктор Цветан Ценков, както и председателят на Общинския съвет Геннади Велков от СДС, които дадоха заявка за общо явяване на изборите след няколко месеца. Господин Аспарух Панов написа една книга «Сбъркания български преход». И ние, като видинчани, като наследници на старопрестолния град, показахме на България как десното може да се обединява в името на региона, в името на България. И тук искам да бъда достатъчно ясен и категоричен. Ако трябва, ще го повторя пак. Понеже и във вашата община, от страна на други политически субекти, може да има опити за определени други интерпретации. Искам да благодаря в този момент на ръководството на политическа партия ГЕРБ в лицето на изпълнителната комисия, лично на господин Борисов като председател на партията и на господин Пълнов като административен секретар на партията, за пълното съдействие и изключителната отговорност и разбиране към Видинска област и към Северозапада. Защо поемам този пост? Поемам го без никаква капка съмнение в изхода от тези избори. Избори, които трябва да спечели политическа партия ГЕРБ, не защото сме ние от тази партия, защото е единствената партия, която води България по така европейско развитие. Окончателно предложението за по-високата заплата на кмета влиза на дневен ред на 29 януари. Геннади Вълков предлага възнаграждението на доктор Цветан Ценков да скочи до над 3100 лева. А от опозицията обвиниха шефа на местния парламент в неспазване на закона. Според предложението, заплатата на кмета на Видин се вдига с 10%. Не само на кмета. И на общината, на всички кметове, избрани кметове, на всички кметски наместници ще бъдат увеличени с 10% заплатите. Ще бъде увеличена цялата администрация с 20%. Това са пари, които е предвидила държавата и които дава държавата. Тоест общината по никакъв начин не е общетена. Това са пари, които се дават във всички общини, в цялата страна. Не се дават само на видинския кмет или на кметовете в населените места в община Видин. В същото време от опозицията скочиха, че предложението, което прави Геннади Велков, е поредното, което е в разрез с закона за местното самоуправление. Той няма право да предлага такова увеличение по нито един закон, най-малко по ЗМСМА или закон за местно управление и местна администрация. Той в предложението си е посочил като основание член 21, алинея 1, точка 5. Да, тя казва, че общинските съветници, в случая общинския съвет, с негов акт, определя трудовото възнаграждение на кмет, кметове на населени места и кметски наместници, но забележете, по предложение на кмета. А шефът на местния парламент отвърна на критиките с критика към критикуващия. Той е този, който е най-гръмогласният общински съветник, той най-много държи на заплатата си и най-стриктно следи какво получава и как го получава. Той държа да отбележа, че не е шеф на общинския съвет, защото общинските съветници нямат шефове. Също може да се нарече председател шеф, ако е председател на някой ТКЗС. Лице, което се опитва да ми поставя на мен персонална оценка, а самият той изговаря вафла-фафла и месец февруари-фефруари да ми поставя оценки е някакси несериозно. Наша проверка показва, че през януари миналата година кметът на Враца Калин Каменов е направил предложение за повишаване на възнагражденията на населените места в общината, а такова за повишаване на неговата заплата прави общински съветник. Предлагам Общинския съвет Враца да определи основна месечна заплата на кмета на община Враца в размер на 3400 лева, считано от 1.1.2020 година. В тази връзка предлагам да допълним решението с нова точка 1 с текст. Определя основна месечна заплата на кмета на община Враца в размер на 3400 лева, считано от 1.1.2020 година, като останалите точки се преномерират.
Каменов отказва повишение, но според експерти по този начин закона е спазен. В същото време предложението на председателя на местния парламент във Видин вече се обсъжда в комисии. Не виждам нищо лошо в това. Надявам се, че доктора няма да стане гладен, ако не му да бъде повишена заплатата. А в телевизионно интервю след всички разпри, кметът заяви, че се чувства, цитирам, като на меден месец. Кой ме фане, се ме разшляква, но аз не се сърдам. Заплатата на кмета трябва да бъде гласувана на 29 януари. И към разпространението на коронавируса, за последното денонощие у нас са регистрирани 121 нови случая на COVID-19 при направени 1207 теста. Това показват данните, публикувани на сайта на един информационен портал. Потвърдените до сега заразявания са общо 214817, а активните случаи са над 26900. Починалите през последното денонощие са 9, с което общият брой става 8820. Хоспитализирани в болници са над 2800 души, от които 283 са в интензивно отделение. За последното денонощие са оздравели 180 човека, с което общият им брой става 179 068. До сега са вакцинирани над 26 100 души, от които 24 са за последното денонощие. Напрежение пред Министерски съвет, протестиращи се опитаха да пробият полицейски кордон. Стигна се и до блокиране на движението в центъра на София. Това се случва в ден 200 от антиправителствените протести. Недоволните граждани се събраха пред сградата на Министерския съвет, за да отбележат 200 дни от началото на антиправителствените протести. Центърът на София отново беше блокиран. Стигна се и до сблъсъци с полицията, след като демонстрантите се опитаха да пробият кордона и да влязат в сградата на Министерски съвет. Не искам те да провеждат изборите. Затова се борим. Защото няма да бъдат честни, ако те ги провеждат. И очакваме и машинации. Давайки в ръцете на ГЕРБ да организира изборите, ние до някъде предизвестяваме крайния резултат. Протестиращите се отправиха и на шествие, което се сградата на съдебната палата. Малко след 18 часа протестиращите отново се спряха в триъгълника на властта и направиха втори опит да пробият плътния полицейски кордон. Смятам, че хората имат право да влезнат в тази сграда, защото в крайна сметка Министерски съвет трябва да стои зад народа, а не обратното, да е против народа, както се случва вече от много време насам. А по-рано през деня на протести излязоха и представители на затворени бизнеси и активисти на Изправи се БГ. Те настояват за оставки заради забавените компенсации от държавата. Какво се случи с обещаната подкрепа за първата вълна на COVID? Средните фирми не получиха обещаните между 30 и 150 хиляди. Подкрепа обещана за 220 милиона лева. Нито лев вече една година. Манолова подчерта, че приемната на Изправи се БГ е залята от сигнали. Заради грешки на администрацията, хората получавали обаждания да върнат вече получените 24 лева помощ. И към времето, днес преди обяд ще бъде облачно с преваляване от дъжд, след обяд от запад валежите ще спират, най-късно в източните райони. Ще духа умерен в източна България и северно от планините, силен вятър от югозапад. След обяд вятърът ще се ориентира от северозапад, ще започне да нахлува студен въздух и температурите ще започнат да падат. Ще е все още сравнително топло, преобладаващите максимални температури ще са между 8 и 13 градуса. Планините до обяд ще е предимно облачно с валежи от дъжд на около 1500 метра от сняг. Около обяд от запад валежите ще спрат, облачността ще намалее, преди обяд ще духа силен до бурен югозападен вятър,
който след обяд ще се ориентира от запад-северо-запад. Максималните температури на височина 1200 метра ще са около 3 градуса, а на 2000 метра около минус 3. Такива са новините до този час още на mediaseverozapad.com и radiogamma.bg.